Колко си хубава, Господи! Колко си хубава! Колко са красиви ръцете ти! И нозете ти колко са хубави! И очите ти колко са хубави! Не ме измъчвай повече! Обичай ме! С истинската сила на ръцете си, нозете си, очите си, с цялото изящество на тяхните движения. Повярвай ми завинаги и никога ти няма да си глупава. И да си зла, обичай ме. По улиците, след това по стълбите, особено по стълбите си хубава. С дрехи и без дрехи, непрекъснато си хубава. Най-хубава си в стаята, в тъмното, когато си с гребена. И гребена потъва в косите ти. Косите ти са пълни с електричество. Докосна ли ги, ще засветя в тъмното. Наистина си хубава. Повярвай ми. И се старай до края да си хубава. Не толкова за мен, а за себе си. Дърветата, прозорците и хората. Не разрушавай бързо красотата си с ревниви подозрения. Прощавай ми. Внезапните пропадания някъде. Не прекалявай, моля те, с цигарите. Не ме изгубвай никога. Откривай ме. Изпълвай ме с детинско изумление. Отново да се уверя в ръцете ти, в нозете ти, в очите ти, обичай ме. Как искам да те задържа завинаги. Да те обичам винаги. Завинаги. И колко ми е невъзможно, колко си ти пясъчна. И моля те, наказвай ми, че искаш да ме задържиш завинаги, да ме обичаш винаги, завинаги. Колко си хубава. Господи, колко си хубава. Колко са хубави ръцете ти. И нозете ти колко са хубави. И очите ти колко са хубави. Колко си хубава. Господи, колко си хубава.